H&M сме на разпродажбите и Ксени сега ще ми избира аутфит, който да пробвам. Не знам дали нещо си купя, ама малко да си прекараме да е интересно. Да видим тук как са цените. 3,99. Има... Това е общо взето майкато за Ксени. Намаленията. Тя сега гледа полите. Айде, мамо, избери си ти нещо. Ако някой, между другото, да ви предупредя, се дразни, че се говорим на испански, пропуснете това видео. Тази ли си хареса, мамо? Тук има много шик торти, ще да кажа. Сега Ксени ще пробва ето това. Това го харесах аз. Да комбинираме с полата. Тя си хареса тая. Сега ще видим коя стои по-добре. Аз ще пробвам ето тези двете. Това е ответа на Ксени. Харесва ми, не комбинира зле. Това, което също виждаме, че на H&M дрехите са малко по-големи размери. Тя носи 116, полата е 98 размер, хора. И бузата е 104-116. Добре, хора, аз направих грешния избор. Я, Ксения, обърни са, мамо, да те видя. На мен не ми харесва тази, дето избрах аз определено. Другата е по-добре. Тая кройка, не, по-добре наистина тенската, която тя си беше харесала. Добре, на мен ми хареса това, но си мислех, че е малко по-дебело. А е по-тънко и прозира. Иначе нещо, ама не знам, хубаво е, обаче да се скрия през рамките на сутия. Добре, хора, роклята е готина, но нарочно не съм се махнала дънките, за да ви покажа, че тя вече се прозира. Смисъл, прозира по същия начин като блузата, обаче това вече отдолу, като си без панталон. Не ми е окей така да прозира. Иначе кройката много ми харесва. И ми харесва така с паднало рамо. Но това прозиране не е за мен. Иначе е много хубаво. Ксения ме прекотка за сладолет. Така че ядем сладолет от манго и понеже не можем да... Не можахме да се вземем... Не се струва да се вземем всъщност два вкуса, защото трябва да вземем средна големина. А тя не яде чак толкова много. Сме взели само манго, какъвто искаше тя. Аз исках един друг, ама ни е трудно да се нагодим с вкусовете, да не съвпаднат. Това е. Вече не ставам за влогър, хора. Някакво ми е неудобно да снимам на публични места с много хора. Значи с Ксени направихме една врътка в търговския център. Ходихме в H&M, ходихме в един друг магазин. Пробвахме разни дрехи, на нея и купих поличката с тази денска, която си беше харесала. Мен много ми хареса този пуловер, но реших да изчакам да огледам първо нещо друго и в един магазин видях едно олекотено одяло, което на нас по принцип не е нужно още едно. И реших, че ще си купя олекотеното одяло преди този пуловер. Търсих едни продукти за коса, маска за коса, един балсам без измиване и едно олио, което е за косата, не за скалпа. Тъй като за скалпа вече имам и си правя такива терапии. Но два големи, огромни парфюмерийни магазина има там. И в нито един не се намерих. В смисъл, в един изобщо нямаше марката, а в другия имаше, но абсолютно нито един продукт от тия, които търся, нямаше. А в сайтовете им ги има и на всичко догоре са по-евтини, отколкото би следвало да са в магазина. С отстъпка са, така че ще поръчам оттам. Аз ще правя питка. Чакайте да го покажа, докато още съществува моята питка, защото скоро ще бъде опустошена. От Shein съм си взела такива вълнени топки, които видях, че се ползват, когато переш дрехи, да си капиш етирични масла на тях и да ги слагаш вътре в пералнята. Ако искате прането ви да е по-екофрендли, може да опитате този начин. Аз не съм опитвала, затова искам да опитам сега. Ще пусна една пералня и ми е интересно да видя след това дали дрехите ще ми решат. Избрала съм етирично масло от бергамот. Това са масла, които имам в къщи. Ползвам на Pranarome, въпреки че тази година съм се набелязала да опитам поне едно масло от doTERRA, защото знам, че са най-добрите и следвам хора, които се занимават с тези масла и препоръчват доста, особено маслото от тамян. Много искам да го пробвам, но да, за момента тези имам, тези ще ползвам. От Shein ги поръчах топките, ще оставя линк в кутийката с описанието, ако си търсите, и да видим първо обаче дали работи. Това ще е днеска пробата. Сега не знам дали сложих много или малко, но сложих около 16 капки на всяка топка, само че това масло е по-тъмно, ще видим. Надявам се нещо да не оплескам.
Сега пускам пералнята. Ползвам този прах за пране и с риск да му направя безплатна реклама. Ви го показвам, защото той ми беше подарък от майка ми. Майка ми беше купила, защото знае, че обичам такива натурални неща, но това е българска марка прах за пране. Той е на прах. Както виждате, тук пише подходящ за бебешки дрехи. Майка ми го беше пратила преди време. Още когато перях специфично с прах за пране за бебешки дрехи, но още ми е останало. Но тъй като сега искам да проверим темата с маслата, не искам да слагам друг прах за пране. Аз не съм се отказала от конвенционалните прахове за пране течни. Все още купувам някой от тях, но когато мога и си харесам нещо, си купувам нещо с по-изчистен състав. И в момента сега ще сложим от този, защото е с цитронела и състава му е по-леки. Мисля, че най-подходящо ще комбинира с това с маслата. Дрехите миришат на бергамот. Считаме това за работещо. Много ще ми е интересно да опитам с друг вид масло, като сладък портокал, но ме е свършило. Интересно ще ми е също с може би лавандула, нещо по-флорално, но за момента добре, имаме успешен опит, доволна съм. А при нас преминава някакъв циклон Катрин. Вчера имаше ужасен вятър. Ето тук от терасата ни се откачила там мрежа. Чак от вятъра трябва да оправиме. Там мрежа бяхме сложили Джумбо да не си хвърля играчките през терасата и Ксени да не хвърля някакви работи. И все пак малко по-безопасно ми се вижда и малко по-не толкова видимо всичко. Такъв силен вятър мисля, че не съм виждала при нас да има. Пак се завихри някакъв циклон май. Половината ни мазилка на сградата сигурно ще падне, защото е започнала да пада последните дни. Има много парчета по земята. Само да ви покажа за какво ви говоря. Мазилката ето там на сградата ни. Вижте само долу в комшиите какво става. Колко много е опадал от вятъра тая нощ. И сега, момичета, е време да оправим тези ногти, които на нищо не приличат. Чак камерата не иска да ги фокусира. И за целта ще ползвам тези лепенки. Искам да опитам да си направя гел-лак с тези лепенки. Не съм пробвала съм други, не съм успяла да ги залепя, не знам. Сега ще пробвам някакви трикове, гледах. Ето този кит на тази марка си бях купила от Amazon. Само дето това не е част от кита. Това е една електрическа кола, която си взех. Но не я ползвам чак толкова много, колкото си мислех. Иначе лаковете са ми тук отдолу. Искам да ви кажа, че тази марка лакове излязаха супер добри. По-малко от 30 евро, мисля, че ми излязаха 20 и няколко лака, ако не се лъжа. Тук наскоро си бях поръчала и ето тези. Те са на друга марка и са други цветове. Обаче са много сходни. Защо си мислех, че са друга марка? А, не, това е топ кота. Не, значи, лъжа. Чакайте са. Тя ги носих някъде да се лакирам ногти и затова ги бях пребрала тук. Да. Всъщност, тия другите, които си изех, може би са смесени. Да, те са смесени тук, заедно с тези, защото етикета им е различен. Чак някакъв молив има тук. Имам тук и други лепенки, които идваха от самата тая кутия. И тук такива камъчета, някакви такива неща. Не съм ги ползвала просто. Иначе другата марка лакове ето тази, които също ми харесаха като цвят и като издръжливост. Искам да ви кажа, че тези гел лакове не миришат изобщо на химия или нещо, не миришат, нямат аромат, супер е, издръжливи са, много ми харесаха. Лампата идваше с комплекта, такава голяма за цялата ръка, аз преди имах за нокет по нокет и да ви кажа честно, последния път, когато се лакирах, издържаха мисля към почти 15 дена без да мръднат от едната ми ръка, само на едната започнаха да се лющат вече след 10-тия ден, обаче дори 5 дена да издържат само за мен е голям плюс. Омага, хора. Добре, като изключим факта, че не съм се лакирала толкова добре, отдалече, иди преди пак стават. Мисля, че този най-добре се получи, защото самата лепенка е просто така по-семпла и правичка. Без значение, ногтите са по-добре, отколкото бяха преди. Нищо, че лепенките не ми се получиха по най-добрия начин. Тази просто ми се вижда много малко натруфена за моя малък ногът. Това може би за по-големи ногти би стоял по-добре. Да, нищо. Пак са поне лакирани и оправени в кондиция. Вечерята днес ви представям картофки, които се правим на фурна. Слагаме им така пръски с майонез с лъжицата, бекон и отгоре с кашкавал и във фурната, докато се разтопи кашкавала.
и бъргари. Каймата съм смесила с черен дроб от телешки черен дроб. По принцип не ги приготвям така, но един път вече ядахме и на мен ми харесва този начин да вкарам малко черен дроб в храната. Айде още един трик сега от TikTok, който трябва да проверим дали работи. Взимаме си гофретник, ще да го намажем с зехтин и ще сложим един варен картоф, да видим дали ще се получи това, което аз видях, че би трябвало да се получи. Ако успея да го изкарам, бих казала, че имаме успешен опит. Въпросът е, че не знам дали няма да се разкаши, докато го валя. До тук добре. Обаче там това отдолу е залепнало и както и предполагах е поразкашено, не можа да го извадя добре. И сега ще пада голямо чистене на гофретника, което по принцип не му се прави чак такова, защото не става такова цапани, като се правят нормални гофрети. Но тук може да кажа, че имаме една картофена гофрета, в която не знам дали има много логика. Беше интересно, исках да го пробвам това. 100 пъти по-лесно просто се направиш едни картофени кюфтета на тигана, без да се цапаш гофретника. Така че, ето, опитахме един трик, видяхме, горе-долу сработи, но за мен не е практичен. Айде, в днешния влог ви показвам новата чаша. Тук ще откриете една част от мен, която може да познаете. Аз много обичам красиви чаши, керамични. И всъщност не обичам да се купувам комплекти, да са всички еднакви. Обичам, като видя някаква такава керамична чаша, която ми хареса, да се я купя, да имам една. Тази много хубава от Shein взех. Беше за около, не знам, 4 евро. Имах там някакви купони. И една друга се взеха, майде нея ще оставяме за друг влог. Вижте сега, дръжката е много готина, тук така преплетена. Този кът в кухнята ми носи в момента доста пис. Последно като снимах, тук нямаше нищо, тъй като чаках този плакат, който също си поръчах от Shein. И много ми харесва. Взех си това растение скоро и мисля, че така се връзва. И всъщност по принцип ги продават, нали, на рулата и плакати. Те са, ето така една, ето виждате ли, не е матирано такова. В смисъл хубаво е, мисля, че дори може да се почиства, ако случайно се наложи или нещо. В предвид, че в кухнята има някакви изпарения, все пак от готвене. Ще да ви кажа, че аз си купих от Теди, този магазин го има и в България, си взех платното, самото платно си го купих за 5 евро, 70 на 50 см и за евро и нещо някъде ми излезе този плакат, които са същите размери, а иначе ги продават и такива с... В смисъл, може да си ги купите и по този начин и да ви ги пратят с платното, обаче някои ги продават по 14-20 евро, нещо от сорта, пък аз така за около 6 евро го спретнах. Качила съм там горе столчето на Кай, защото днеска се обида се Катери да търси едни бисквити, които аз реших, че няма да му се дадат. Но, тъй като когато исках да видя как ли ще изглежда някакво растение там, евентуално някаква картина, се запитах към ChatGPT и той ми предложи едно изображение, естествено, което беше сложил някакви работи, но ми беше направил и е тук една светлина отдолу от тези LED ленти и аз си казах, не изглежда никак зле. Затова трябваше да отида да си купя такава лента, хора. И имаме сега, благодарение на ChatGPT и идеята, имаме и там осветление, което мисля да си го пускаме така, като ви снимам нещо, е така просто за фон. Да изглежда по-добре. Кай, здрасти! Здрасти! Това е новото в момента от дома. Той започна да казва здрасти на български. Здрасти! Здрасти! Сега се строим тук едни кули, докато Ксения е на час по английски, то сега след малко трябва да ходя да взема. Кой ти залепи тая лепенка? Луиса ли? Така ли? Защото слуша, затова ли ти я залепи? Да. Кажи да. Да, аз имам татуировка. Аз имам тато. Тато? Тато? И ти ли имаш тато? Това малкото диване
Здрасти. Тати. Не, здрасти. Какво искаш да го покажеш? Ох, искаш да си покажеш татото. От училището са залепени лепенки. Но сега ме кара да ма махам, сега се я слага, защото иска да я покаже. Мама. Там ли ти? Мама. Кай е станал вече за фризьор, отцапане с шоколад, защото до сега яде една бисквита да го избърша. Маме, трябва да пишем на фризорката да ти взема час. Да отидем да ти пострижем малко косата. Защото от другата седмица трябва да снимаме едни видеа с тебе. Имам един работен проект за другата седмица. Така, хора днеска. Правиме това. Дали ще се види, не знам. Рисувам. Тук сега предстоят тези фаяс в Испания. Чакайте да се видя. Фаите, както ги наричам аз. И децата в училище трябва да носят такива фигури. Без значение от какво са направени, защото после ще се палят, но моя свекър има такива големи парчета стиропор. И те по принцип се правят от това. Аз имам един такъв като пистолет за рязане на стиропор. Той е като една тънка, като един тънък конец всъщност, който загравя и с него режеш. Много готино става. И сега правя закай. Ето, защото трябва да направя за двамата. Правя закай ето този лъв. За Ксения не знам, мисля един цирк да направя с едни принтирани фигурки, нещо от сорта. Те първо имам да го мъдря малко, но днес ходих да купя бои, защото вкъщи бои няма. Аз изхвърлих боите, които имах след една случка, която имах тук, оплескаха всичко. Дивани, дрехи, всичко. Веднага си беше моя, защото бях оставила в едно шкафче, в което Ксения имаше достъп и просто ги е извадила и да, са порисували двамата едно хубаво. Исках да завърша този влог до тук, да ви хареса и за това ще се видим в следващия влог.